Това е Марти. Аз съм Марти. И днес ще играем Brawl Stars. Тук съпортнах на Черио и ми дай този пин с $5. 10 лета общо взето. Така, много як пин, брутален. Абонирайте за канала, харесайте видеото. Да. Дайте идеи за новия канал. Трябва да ставим 50 абоната, за да може... всяка събота и всеки петък и всяка събота да качваме лайфове. От колкото вие решите часа. Ето го. Така, само ми новия пин. И сега ще играем... Искаш това с тикетите? Не, стиките не се играем. Защото той мапа е треш. Не, че не съм видял. Не ми хареса, просто сега ще играем. Дай ауто на Бробо има супер сили. Дай ще играем в нокаут. Аз къде играм? Сняга 600 играл. 600? Да, аз съм Про. Така, пак казвам, сабскрайбните, лайкнете видеото. Това ни е втория канал, първият е Теодор Първен, второто е Путен с главно. Имам едно видео. Горе като за там 3 или 4. Добре. Имам там някакви 18 абоната. Трябва да бия бая денична тази парада, просто да мога да му се пусне качето. Много се. Брок 6. Майко, тя не е. Да, Брок 6. Горе-долу на седмица ще качваме към... Не, повече 3-4, защото сме на училище. Айме домашно. Аз съм Джек. Няма да се следва. Аз съм много малък. Брат. Да, брат, умреш. Ако не умре. Сега ще умрете ми. Пак не умре. Ето ще умре. Брока, аз мисля... В началото много ни нацепа. Да, аз трябва на нейните се появи. Тук се не мога на него. Аз ги убих ги. Диха. Да. Също с Хуик си ме жълчо, ако биш. Колко че зарежих хайпера? Не, сега зарежих хайпера, пара. Гледай да го цепиш с пълни. Историч. Така, не изчакай го да си хаби. Джизус. Дочвай. Първа игра загуба. С къде игра? Чикам пайпа игра. Абонирайте се за другия канал. Това вече го правя. Да. И дайте идеи за новия канал. Да, дайте ми да пробвам някакви игри, ма безплатно не с пари, защото не е какво да ги дам. Тия пари като, примерно, моя не ми харесва. И като направим повече абонати, може да излишим нещо. Това беше не се иска. Ти го Играли питай. на шоу? Да, да. Вей! Въй! Малко бебе, бе. Аз съм дед, брат. Често. Ще умре, или? Не, още не. Браво, е!
И може да играем Fortnite също. Да. Ще направим клип, че... Ще направим много як клип за нова година. Как играем, как играем. Как гърмим пирати за нова година, ще направим нова клипче. Дори може и да не е за нова година. Да, но... Браво. Ай, яко браво. Браво, бе. Това е много добра комбинация. И да, повтарям, това пише малко. Ако искате да го получите, просто отидете в Google, пишете Мачелина и просто трябва да си напишете това ID-то. Трябва да напишете $5 и така. И после по PayPal или с кредитна карта и си ги вкарвате и става. И после получавате пина след един ден или 2 седмици. Това също е последна игра. Да, Не, има още... Има. Ще направим още 2 игри. Бара на моя Кириш. Това е моето. Порти спак, значи. Поредното клип в Даскал. То... Кой ще включи мой са в Даскал? Защото аз съм много тренирал. Давай. Браво, Да аз съм много слаб, аз не мога да ги това. Да. И може да играем също някои наши приятели. Браво, това малко. Дай, ела. Абе, Пайпър е тук долу, Нали това бъде малко добре. Во е много скъм. Смеем скинчета. Те може да ме бият, не знам. Това трябва да видите къде е. Има там човек. Няма. Той сигурно е там горе при него. Дай, точно. Той е точно там. Ми то беше ясно, че е там. И къде знам къде е, бе, брат? Тя съм много слаб. Защо се е вкъл? Защо се е вкъл, е? Опа! Много добре. Това са ли сините лут? Алена има О! трябваше да скочиш, бе. Аз да нямам такива реакшени, лут. Да не съм спирам. Са добрите. О, ма рецепи другите, бе. Ма ето дори не знам с кой се включи хайпер. Можеше да го уби без. Поне си беше пуснал пауъра. Цетгар ще му скочи, ще спусне пауъра, ще спусне гаджета. Да, това беше... Поход да не си беше камерата. Той въпреки, че му гаджета. Така, той е той. Пелек вече не е сигурно последна игра. Има хайпер, да знаете. Има пауър, да. Ай ще се пусна гаджета. Това дете, да. Много цепи, бе. Не ползвам да цепим просто. Пускай ще нацепим. И там горе май... Да. Маля, къде се справя?
Не, няма да ни крачето е. Пускам пара. Джужи, брат. Вой, този ми ги изпи, брат. Вой! Има хайпер, бе. И бе, това беше днешното видео, не е харесало, оставете лайк, абонирайте се. И горе-долу сигурно утре ще има видео. Или може и вечерта, днеска. Ай, чао. Чао.